Най-обичам като ми кажат, ти ще видиш като станеш и плясват някаква възраст. Почнаха да ми го казват от 35 годишна. Аз съм вече на 62 и продължавам да го слушам. Даже днес ми се случи. Много подскачам на този израз, защото за мен този израз е оправдание. Ще стане това, което си се послал да ти стане. Ако не си дал на тялото материал, да, ще те болят коленете, да, ще имаш проблеми с ставите, ще имаш проблеми с това, па с онова. От 35 насам, значи почнали са ме заплашат от преди 35, правите сметка, да ви кажа, както си ползвам тялото, така си го имам. Аз съм от поколението на антибиотиците и изкуствените хормони. Трябва да ви кажа, че как си поех аз тялото да си го гледам. Това беше някъде към 20-те. То си се държи прекрасно. Преди това беше кошмар и половина, нон-стоп от кабинет на кабинет, ти ставаше все по-зле. Та нямам никакви жалби за младост аз. И категорично твърдя и от моя личен житейски опит, който вече смятам много сериозен, и от опита ми с безброй много клиенти от 2009 насам, ама наистина хиляди хора ми минаха през главата, сърцето, ръцете, какво се сетите. Нищо, че работи основно по интернет и по телефон. Тялото работи на материал. Възрастта е оправдание. Живейте си, свиркайте си, пейте си, радвайте се на живота и си пийте всеки ден супер храните.